Едно косе-босе си снесло яйчеца в гнездото и легнало да ги мъти. Искало да си излюпи пиленца. Обаче го видяла кума лиса. Дошла и казала: косе-босе, дай ми едно яйчеце, че са ми дошли мама и татко на гости. Трябва да ги нагостя, да им направя супа. И косе-босето какво да прави? То го било страх от лиса и дало едно яйчеце. А лиса го отмъкнала и сладко си го изяла. На другия ден пак дошла и казала: косе-босе, дай ми едно яйчеце. Косето казало: как да ти дам, лиске? Ами аз искам да си измътя пиленца от тия яйчеца. И се казала: ма какай, батко са ми на гости, трябва да ги нахраня с нещо. Косето какво да прави? Страх го било от лиса и дало още едно яйчеце. А лиса го отмъкнала и си го изяла. На другия ден пак дошла. Казала: косе-босе, дай ми едно яйчеце. А косето отвърнал: лиске, това ми е последното яйчеце, как ще си измътя пиленца, ако ти го дам? А лиса казала: давай го или тебе ще изям. И косето с много мъка и дало и последното яйчеце. А лиса го отмъкнала и си го изяла. А косето седнало в празното гнездо и заплакало. Обаче тогава минало едно овчарско куче и казало: косе-босе, защо плачеш? А косето отвърнало: как да не плача, като бях си снесло яйчеца, исках да си измътя пиленца, обаче мина лиса и всичките ме ги отмъкна. Кучето казало: не плачи, косе-босе, аз ще ти помогна. Ще се скрия утре тук в храстите, а като дойде лиса, ти кажи, че уж там има една кокошка, да отиде да си я вземе. Така и направило косето. Кучето се скрило и като дошла лиса, казала: косе-босе, ще ми дадеш ли яйчеце? Косето казало: нямам, лиске, повече яйчеца, обаче там в храстите те скрила една кокошчица, ако искаш, вземи си нея. А, така ли е кокошчица, че що да не я взема? Отишла лиса и от храстите скочило кучето, паф, и тръгнало да я гони. Бягала лиса, кучето я гонило. Бягала лиса, кучето я гонило. Бягала лиса, кучето я гонило. И накрая се скрила в дупката си. Кучето останало отвън да я дебне. А лиса вътре питала: вие, краченца, като ни гонеше кучето, как викахте? Беш ли иска да бягаме, беш ли иска да бягаме? А, мили какани краченца, кака ще им купи бутушки? А вие, ръчички, как викахте, като ни гонеше кучето? Беш ли иска да бягаме, беш ли иска да бягаме? Мили какани ръчички, кака ще им купи ръкавички? А ти, опашко, как викаше, като ни гонеше кучето? Аз виках: дръж, куче, лиса, за опашката. Дръж, куче, лиса, за опашката. Така ли? Чакай тогава да те дам на кучето. Помайтапила се лиса, то мислела, че кучето го няма вече. И показала опашката през дупката. А кучето отвънка само това чакало, като казало: лаф! Издърпало лиса от дупката и съдрало кожуха.